Днес имаме един наистина интересен случай. Мъж на 43 години с вродена кожна синдактилия. Нека първо обърнем внимание на третия и четвъртия пръст при този клиент. Виждаме, че двата пръста са сраснали помежду си. В конкретния случай става дума за кожна синдактилия, при която пръстите са свързани чрез меки тъкани. Подобна анатомична особеност често води до промени в натоварването и може да повлияе върху растежа и формата на ногтите. Но проблемът, с който ще работим днес, е онихогрифоза. Онихогрифозата при него се е появила след травма на нокътя. По негови думи, това състояние съществува вече почти 5 години. Той е опитвал сам да изрязва нокътя и е провеждал лечение за гъбички, но без резултат. Клиентът дойде при мен за помощ, без особена вяра, че с този нокът може да се направи нещо и че изобщо може да бъде съхранен. Първоначално започнах директно с диамантен диск, като преди това внимателно прецених къде завършва нокътното ложе. Видях, че нокътната плочка е силно нестабилна и стана ясно, че в голяма част вече липсва нокътно ложе. Това ми позволи спокойно да отстраня значителна част от нокътя още в началото, без да го изпилявам изцяло и без да увеличавам контаминацията на въздуха. След предварително сондиране, отсекох по-големия нокътен рудимент, а след това внимателно и бавно го изрязах с клещи. В резултат получихме сравнително равен и по-стабилен нокътен рудимент. При допълнителната обработка установих, че нокътното ложе вече е епителизирало. Важно е да подчертая, че ние не отстраняваме и не можем да отстраним целия нокът. Нокътната плочка и нейният апарат имат защитна функция. Те предпазват нокътното ложе. Затова целта ни е да съхраним максимално това нокътно ложе, с което разполагаме в момента, и да го приведем във възможно най-здраво и стабилно състояние. Какво представлява онихогрифозата? Това е патологично удебеляване и деформация на нокътната плочка, при което тя става твърда, удебелена и извита. Причини за онихогрифоза могат да бъдат травма, хроничен механичен натиск, нарушено кръвоснабдяване, възрастови промени, неврологични нарушения и дългогодишна липса на адекватна грижа. Клиентът ме попита дали има гъбична инфекция. Лично аз не смятам, че става дума за микоза. След това използвах цилиндрична фреза за оформяне на прав и стабилен участък от нокътния рудимент. Използвах и кератолитичен спрей с дезинфекциращи свойства, който ми позволява много прецизно да оформя зоната и да постигна чист резултат. По време на работа, лампата на спрей машината леко засветява процеса, но работата с спрей е по-удобна, както за мен, така и за клиента. Това не влияе на крайния резултат, по-скоро е въпрос на личен комфорт. Най-важното в подобни случаи е да се отстранят всички нестабилни кожни участъци и да се почистят страничните канали, за да може новият нокът да има възможност да расте и да се придвижва напред. Тъй като проблемът съществува от години и не е бил третиран своевременно, голяма част от нокътното ложе вече е епителизирало. Шансовете нокътят да стане близък до напълно здрав са минимални. Но въпреки това поканих клиента да дойде отново след около 3 месеца, за да проследим как се развива процесът. Онихогрифозата е състояние, при което нокътят значително се удебелява, изкривява и започва да прилича на нокът на грифон. Това не е просто естетичен проблем. Често е съпроводено с болка, натиск в обувките и възпаление. Най-често онихогрифоза се среща при възрастни хора с нарушено кръвообращение, диабет, след травми на нокътя или при дългогодишно неглижиране на проблема. Понякога се развива и при хора, които дълго време носят тесни обувки или не могат сами да поддържат ногтите си. Важно е да знаете, това състояние е лечимо и подлежи на професионална корекция. Не трябва да се срамувате и да отлагате. Колкото по-рано се потърси специалист, толкова по-лесно и безопасно може да се овладее проблемът. Работата с онихогрифоза изисква знания, правилна техника и стерилна среда. Затова винаги се обръщайте към квалифициран подолог. А ако вие сте специалист и не се чувствате уверени при работа с такива случаи, пишете ми. С радост ще ви помогна с насоки или обучение, за да можете да работите спокойно и професионално. Здравето на ногтите не е въпрос на естетика, а на качество на живот.